Използва думичката сна. Какво? Нарекал ме е негър? Ах ти, тъп шибане! Картер, тя е монахиня. Сестро, кажете на този франкофон, че ще го думичката с е отзад. Monsieur, ce monsieur vous envoie personnellement vous faire F. Faire F? Dis-lui que c'est un putain de nègre de grand-mère, c'est ours! Негър ли чух? Отново каза думата сна, но този път спомена и баба ви. Кажете му, че майка му е Х. Картер, мисля, че кучка започва с К. Да, майка му е К, сестра му е двойно К, а баба му е тройно по-оборотна и изкарва двойно, понеже няма зъби. Така му кажете. Il dit que votre sœur est une paix qui gagne double parce qu'elle n'a pas de dents. Et son petit copain, là, dis-lui c'est une grande pauvre fiotte, un sale pédé, une tapette de Tarlouse! Пак ли ме обиди? Не, този път нарече господина тук.